листа от водорасли, ориз и още нещо. Това са основните съставки на японското суши, добило популярност и у нас. Споменатото нещо може да е солова или маринована риба, може да е краставица, авокадо, скарида и какво ли не. От заглавието на днешното предаване обаче става ясно, че ще отправим погледите си по-назапад, към Корейския полуостров, който е на около 180 км от японските острови Кюшу и Хоншу. От историята знаем, че в началото на 20 век Корея, управлявана тогава от император, става най-напред протекторат, а скоро след това колония на Япония. Това продължава до 15 август 1945, когато Япония капитулира и се изтегли от полуострова, оставяйки го разделен по 38-я паралел между войските на Съветския съюз и тези на Съединените щати. За тези около 40 години японското влияние в Корея е много силно, което се отразява и на местната кухня. Според една теория, корейското суши, наречено гимбап, се заражда именно през тези години. Тогава японците налагат своя вариант, който на жителите на полуострова се струва палково по-различен и те го видоизменя. По време на японската окупация в голяма част от Корея е било забранено да се ползва местния език, така че първоначалното име на специалитета е норимаки, както се казва и японският оригинал. Друга теория обаче ни връща много назад в корейската история. В епохата на кралството Чосон просъществувало между 1392 и 1897 година. През тези 5 века Корея е под влиянието на китайската култура и религия и преживява голям разцвет на културата, търговията, науката, литературата и технологията. В кулинарно отношение се развиват няколко направления, като едно от тях се нарича сам и обозначава, общо казано, нещо увито. Възникването на сам е тясно свързано с будизма, който не гледа с добро око на убиването на живот. Някои корейци обаче, които не следват тези повели, се опитват да прикрият месото, увивайки го в листа от различни зеленчуци, а след като династията Чосон преминава към конфуцианството, сам се практикува вече съвсем открито. В готварски книги от тези епохи историците откриват и първообразите на гимбап – малка топка сварен рис, увита в листо заедно с парче риба. В един труд от 15 век има даже и предписания как точно да се консумира това ястие. Цялата хапка трябва да е малка, за да може да се лапне наведнъж, без устата да се препълва, защото етикетът не позволява човек да се тъпче и да яде с издути от храна бузи. Така че можем да кажем, че днешният гимбап има двама родители – японски и корейски, и взима най-доброто от двете кулинарни наследства. Самото название е съставено от две корейски думи – гим за водораслото, чието листа се използват, и баб за ориза, сгънат в това листо. Прилича на суши, но се различава от минималистичните японски творения както по вкус, така и по идеология. При островитяните всичко се свежда до перфектния външен вид, докато при корейците нещата са по-опростени. Японците още при приготовлението на ориза следват едва ли не научен подход, което си проличава и при обучението на суши готвачите, които прекарват половината си време в назобряване на начините на миене, накисване, варене и подправяне на ориза. Същото внимание се отделя и на рибата. Тя трябва да е толкова прясна, че да няма почти никакъв собствен аромат и да е от най-високо качество. Гимбап е далеч по-непретенциозен. Все едно сушито е висша кулинария с две звезди, а корейският вариант е вашия квартален ресторант. Шарен, весел и без мания за величие. В корейското листо можете да загърнете каквото ви се прииска. От омлет през зарзавати, мариновано месо, риба от консерва и сирене, тръчак до кремвирши. И за разлика от сушите, в гимбап никога не се влагат сурови морски дарове. Затова и гимбап е много подходящ за пикник, тъй като може да се приготви предварително и няма опасност да се развали за няколко часа, както е при суровата риба. На полуострова казват, че гимбап се адаптира към даденостите, а не обратното. Най-често за плънка се използва кимчи, корейското кисело зеле, придружено от леко подсолено рис, към който са добавени само няколко капки сосамово олио, а не както при сушито, където оризът се подправя с оцет. Има и още една съществена разлика. Хапките гимбап не се топят в соев сос и не се ядат с клечки, а с нож и вилица или направо с пръсти. Не разполагаме със сведения как и с какво гимбап се консумира в Северна Корея.
но в южната част можете да срещнете щандове, ресторанти и будки на всеки ядо. Ако не ви се пътува до там, потърсете рецепти в интернет. Няма да съжалявате.